Скъпи приятели, днес за глобална комуникация имаме много опции. В това видео ще ви покажа как да инсталирате приложение, което ще ви помогне да изпращате съобщения на чужденци, дори ако не знаете чужд език. Сега ще ви покажа колко удобно е за мен да комуникирам с чуждестранни приятели след инсталиране на Gboard. Да предположим, че искам да изпратя съобщение на чуждестранен приятел чрез WhatsApp. След като кликна върху полето за съобщение, клавиатурата се появява така. След това кликвам върху трите точки и избирам иконата на Google Translate. В този момент клавиатурата на моя телефон има следните функции. Първата част е за настройките на езика за превод. От лявата страна има опция за избор на езика за въвеждане. От дясната страна има опция за избор на езика за превод. Второ, има допълнително поле за въвеждане на съобщение на моя език. Когато въведа съобщение на моя език, то веднага се превежда на езика на моя приятел. След това, ако кликна върху бутона с стрелка, съобщението ще бъде изпратено. Мога също да включа микрофона и да говоря за превод. Ако моят приятел има инсталиран Gboard като мен, когато ми изпрати съобщение, то ще се преведе на моя език. Намирате ли това за чудесно? Скъпи приятели, току-що симулирах това на Android телефон, а сега ще го симулирам на iPhone. Първо, избирам приятел, на когото да изпратя съобщението. След това, кликвам върху иконата на глобуса и задържам клавиша. След това избирам клавиатурата Gboard. Следващо, кликвам върху иконата на Google Translate и след това избирам езика за превод. След като завърша въвеждането на съобщението, кликвам върху бутона Преведи и след това върху бутона с стрелка, за да изпратя съобщението. Ако искам да изпратя друго съобщение, затварям старото съобщение и продължавам да пиша. Скъпи приятели, сега ще ви покажа как да инсталирате Gboard. Първо, ще ви покажа как да го инсталирате на Android телефон. Отивате в CH Play, търсите Gboard и го изтегляте. След като го изтеглите, го инсталирате и след като инсталацията приключи, отворете приложението и го настройте. След като го настроите, можете да го използвате. Например, отворете WhatsApp, за да пишете на чужденец. Първо, кликнете върху полето за съобщения, за да се покаже клавиатурата. След това, кликнете върху трите точки и изберете иконата на Google Translate. Следващо, изберете вашия език и езика на вашия приятел. Сега, можете да пишете на своя език и да изпращате преведени съобщения. Скъпи приятели, ако използвате iPhone, можете да инсталирате Gboard така. Отидете в App Store, търсете Gboard. Следващо, изтеглете Gboard на вашия телефон. След изтеглянето, отворете приложението и го настройте. И така, инсталацията на Gboard е завършена. Сега, можете да пишете на чужденци чрез Gboard. Можете да изпращате съобщения на приятелите си чрез Facebook, WhatsApp, Telegram, Zalo или друго средство за съобщения.